Тук разбираш къде грешиш и как да го поправиш. Елате с мен на семинар, а компанията най-добрата. С влизането в залата веднага усещам магията, енергията. Марките на Кане подредени перфектно, аромат на кафе, усмивки и онова тихо напрежение с очакване. Първи ден теория. Корейски техники, логика, тънкости, космическо ниво, които Silvertech преподава с огромно внимание. Благодаря ви от сърце, Хриси и Жоро от КНБГ. Не само за организацията, за това, че правите възможно ние грумарите да се докосваме до толкова висок клас обучение. Чувства се. Оценям го. Вечерта продължи с тренировки, опити, грешки, смях и много себекритика. Точно това ме развива. Виждам какво ми куца и знам, че трябва да го поправя. Ден 2. Практика. Започнахме с рисуване. Нещо, което никога не ми е било сила, но знам, че е основата на добрия груминг. Затова се боря с него. А асистентката на Силвър беше невероятна. Истинска опора. А самия той перфектен. Накрая награждаването. Вики грабна първото място. Аз се гордея с нея. Прибирам се с нови знания, вдъхновение и разбира се, нова ножичка.